Добре дошли в най-новия епизод на Bodybuilding Smartcast, мястото, където... Да, жалки типове говорят за спорта с мускулите. Днес имаме много готин гост, един пич, който така доста Активно често коментира. Активно коментира и с Цецо решихме да го поканим, за да сподели своето мнение по няколко въпроса, тъй като наистина въпросите са му така доста Интересни въпроси задава, колоритни даже бих казал, и днес ще го питаме откъде му идват на акъла и да каже логиката зад тях. Обаче първо ще го представиме. Казваме здрасти на Денис Динков. Денка, представи се с няколко думи. Здравейте на всички, благодаря за поканата, момчета. Аз съм Денис Динков и се занимавам активно с спорт вече горе-долу 11 години, от които повечето са спортна страва, малко борба и фитнес, като любител. Браво, Супер. да. Колко години си, Денис? Вече съм на почти 23. Октомври ги правя 23. Браво. Запазваш теглото, въпреки че сменил калориите, защото тялото ти е под стрес и му пада енергоразхода, или защото, примерно, отново кортизол не гориш достатъчно въглехидрати, или защото, примерно, качваш мускулна маса, или защото имаш запек и не ходиш по голяма нужда. Нали? Много или. Има доста фактори, нали? Най-често отговорът е зависи. Когато дадеш повече контекст по въпроса, тогава, нали, по-точно може да се отговори, и пак има такива променливи, които Цето каза, нали, дали си ходил на тоалетна, кога си ял последно хранене, колко час си спал. Какво си ял за последно хранене? Да, точно това, дали всичко е, нали, еднакво. Това са неща, които примерно много трудно могат да са еднакви в ежедневието на човека, освен ако той не е в подготовка и то към края. Разбираш? Когато ти си един general population, ти не живееш като робот. Кое ги различават двете неща? За мен културизма е доста по-интересен от гледна точка на психическото ниво, което трябва да се стигне, за да може да се реализираш в някаква насока. Докато кондиционната подготовка е насочена към всички спортове. Тя не е конкретизирана към този спорт. Не е към фитнес сам. Тя свързва всички останали. Защото се научаваш да изграждаш различни качества, които се изискват на различни нива в различните спортни активности. Работи се над скоростта, над силата, над издържливостта, над стабилизацията, над много неща. И е хубаво да се изучават различно, да се научиш да прилагаш едните пред другите повече в конкретните ситуации, но наистина културизма по-ми харесва. Има ли място за кондиционно трениране в културизма според теб? Абсолютно как. Това е даже задължителна част. Задължително е, защото в много изолиращи упражнения, като примерно военната преса, се изисква някаква така, все пак някакво ниво на стабилизация в ротаторния маншон, нали? Да. Обаче по-така конкретизирани упражнения като ходене от опора, примерно с повдигнати крака, вече се работи доста по-конкретно върху тези мускулчета. Е хубаво да ги натоварваш под различни ъгли и по различен метод, за да може да не им позволиш да се адаптират. Постоянно ще има някакво надграждане. Да. Аз си заздравява самата структура. Докато си представя това ходене на опора, нали? Да, и аз... Кое е това ходене на опора? Някакви напади или какво представлява? Както си за лицеви опори, само че краката са ти вдигнати катерач, катерач. И вече се придвижваш с ръце през различни препятствия. Дали ще е примерно между едно въже, дали ще е през нещо друго. Има различни такива ъгли, под които да натоварваш мускулите и те да се заздравяват. Ние това правим на жилжицето, сещам се. Тоест, ако разбрах правилно, ти смяташ, че кондиционните тренировки имат смисъл, нали, в културизма, за да укрепваме, да речем, спомагателните мускули, така ли? Точно така. Защото те малко или много се адаптират към едни конкретни упражнения, които се повтарят циклично постоянно. Е хубаво да има нещо за част от разнообразие. Да, това е интересно. Има резон. А културист? Кой ти е любим? Културист не.
Не. Конкретно, специфично към културизма не ми хареса толкова. Аз съм фен на мъжката физика, защото към която се стремят много по-близка е до гръцката дума за стремеж към божественото. Калокагатия. Чували ли сте? Не. Аз мисля, че Димо Бенев я беше споменал в някакво интервю. Всъщност това е именно този стремеж към съвършенството, баланса между ум и тяло. Да, Димо Бенев беше говорил за калокагатията и идеята е, че той това каза, че затова иска в няколко спорта да е бодибилдинг, трибой, маратонско бягане, колоездене, триатлон. Точно спомена тази дума, сега се сещам, като казвам. Гледай обаче как тръгнахме от бодибилдинга и докъде стигнахме, човек. Това е много интересно. Я кажи, според тебе фитнеса и бодибилдинга вдървяват ли хората? И защо? Това доста зависи първо от начина на трениране на хората, от техния начин на живот като цяло и това дали са насочени конкретно само към силовите движения. Значи самата мобилност се поддържа по принцип с работа върху нея, което означава един хубаво разтягане, стречинг след силовата тренировка или след която и да е друга, дори и след аеробната, е винаги полезен, за да може да се стимулира не само мускулния растеж, но и самото възстановяване. Оттам вече и самата мобилност и гъвкавост на мускул. Ама ти сега такъв въпрос имам аз. Ти имаш мобилност в ставите и гъвкавост в мускула. Как стречинга, разтягането на мускулните влакна ще помогне за мобилността в ставите, да имаш такъв, да го кажем, зона на активни позиции, които може да изпълни ставът. Те му викат обхват на движение, ама реално е зона на активни позиции, в които може да застане ставът. Да, дали тази зона или ефективност на гъвкавостта в самата става, едно и също. Тя по принцип, доколкото ми известно, не може да се подобрява, може да работиш само върху меките тъкани. Това е въпроса, защото ставата какво представлява? Рамената става представлява коси и хрущяли между нея, не така? Да. И интересно ми е как според тебе стречинга би помогнал за мобилност, примерно в раменете. Точно в ставата не вярвам да може да стане. Напротив, ако пък се претоварваш и се напълваш в тази насока, може да си донесеш някоя инфекция в самата става. Няма как да стане. Но върху меките тъкани е много важно да се работи, защото на една определена възраст тези, примерно сухожилия, малко или много се стягат. Част от причината е дехидратацията, намаляване на мазнините и така нататък. Трябва да се поддържа някакво ниво на мобилност в тях, защото шанса да се контузиш след най-малкото натоварване, след примерно 50 годишна възраст, е доста голям. Един вид, ако можем да обобщим, ти по-скоро казваш, че е добре да работим върху дължината на нашите меки тъкани, защото аз като чуя мобилност разбирам нещо в ставата, но това, което обясняваш ти, влияе по-скоро върху дължината на мускулните влакна и меките тъкани. Да. Това имаш предвид, предполагам. Супер, да. Добре. Викторе? Аз исках да. Според теб, да речем, аз имам контузия в рамото. Каква е процедурата за вработване после на мускулатурата, според теб? В смисъл, ти заемаш ли се с да речем, аз съм контузен атлет, идвам при тебе, ти, освен след рехабилитация вече, каква е твоята работа реално? Как процедираш? Част от рехабилитацията всъщност включва, освен работата с медикаменти, ако се налагат такива, и с различни упражнения, които да включват самата активност на ставата, но също време да не натоварят меките тъкани. При мен, ако дойде някакъв такъв атлет и аз съм подготвен с него, примерно на този етап бих му дал съвсем елементарни упражнения в частичната ротация, така да го кажем, което да работи в различни ъгли. Разбирате ли какво имам предвид? Да. Да се упражняват различни зони на рамената става, да не се натоварват цялостно такава. С някаква голяма тежест, например, няма как да не се активират и трите делтоида, примерно. Да. Изолирано доста ще помогнат
тези неща. Ластиците, примерно, не би ги включил според мен, защото в една определена фаза това напрежение ще се увеличи твърде много. Не мисля, че е подходящо. Става дума за тежест като гиричките, например, или топка, нещо такова. И да речем, имаш ли някаква, все едно като блокова периодизация или линейна прогресия, перформува, да речем, на 50-80% от предишния си перформанс? И това зависи от много неща, да видим как ще се чувства, например, на този етап. Зависи през деня какво всъщност се прави, за каква травма става въпрос. Но, разбира се, ако се чувства добре, това натоварване може да иде в базовите упражнения. Повече. Което да работим с примерно до 50% от неговия макс. Пак зависи от неговата травма. За какво става въпрос? Ако става дума за примерно възпаление в ставата, за такъв период, според мен, трябва да се остави доста по-дълго време на възстановяване, именно с такива упражнения за рехабилитация, за да се възстанови както трябва. Но ако става въпрос, примерно, за някакво разместване, нещо скъсване на някоя тъкан, тогава вече и криогенната терапия и вече отделни упражнения, там вече мога да си тръгнем към по-базовите такива. Да. А слушаш ли атлета, в смисъл като ти казва, добре се чувствам, нали, окей съм, или просто ти слушаш себе си и нали, това, което знаеш ти. Ти си планирал да речеме 4 седмици, той ти казва втората седмица, готов съм, възстановен съм. Ти слушаш ли го или нали, чакаш 4 седмици за да се подсигуриш? Защото атлетите имат това менталити, нали, имат тази психика, нали, да се натискат постоянно. И аз знам как е след контузия някой да иска да се върне веднага там, където е бил. Слушам го, слушам себе си, но не вярвам на нито един, нито на другия. Това е готино. В такъв момент ще го послушам, разбира се, ще му дам шанс, но по един такъв начин, който той да не осъзнава, че достига това ниво на натоварване. И аз вече ще го наблюдавам, ще видя как всъщност се получават нещата, как ги изпълнявам. Не го слушам той какво ми обяснява. Аз виждам за какво става въпрос. Така че на това всъщност се доверявам. Как се справя за момент. Супер. И вече в периода с неговите тренировки във времето как се възстановява. Карам сега един курс тук по биомеханика. И Том Първис, така се казва, той е преподавателя, да го кажем. Нещата, които Денис ги казва и Първис, нали, това казва. Това знаеш ли как се казва, Денис, на английски? Evidence-based practice. Демек, научно обоснован подход. Evidence-based практиката от треньора обикновено има за цел да анализира това, което получавате вие като тренировки, информацията, която давате и да се взимат решения на база на това. Това е просто за хората, дето ни гледат и слушат. Това на английски аз исках да те питам, нали, защо според тебе проблем ние да използваме чуждици? Да, какво не ти харесва чуждиците? Виж, това е готин въпрос. Да. Виж сега, например, това с планк. Да. Това планк превеждате го като дъска, нали? Ами не е задължително да е дъска. Аз така съм го чел и така съм планк го слушал. най-често се ползва за дъска, да. Лакътната опора всъщност е българско. Знаете ли това? Така и? Това всъщност идва от българската гимнастическа система още в края на 18 и в началото на 19 век. Използвало се от българските треньори по гимнастика, които са нямали абсолютно нищо като оборудване. Трябвало е да използват само собственото си тегло. Елементарни лостове, тежести, не знам дали даже са имали. Не съм запознат с това. И трябвало да измислят начин, по който да се развиват, да работят върху своите атлети. И именно наземната гимнастика е наша основа. Затова сме и толкова силни. Това упражнение е българско и не ми харесва, когато чужденците го казват като просто някаква дъска, нещо изправо стремиш се да си прав и после тук в България без никаква елементарна основа на знание, те директно оттам да го копират, без изобщо си правят труда да го прочитат някъде. Че примерно масово хора, които не са стъпвали в залата, знаят какво е планк по една или друга причина. Дали вкъщи са се опитвали да го правят, дали някъде, когато са тренирали футбол, са го правили. Но много малко ще знаят, нали, лакътна опора. Ти знаеш за лакътната опора, предполагам, поради факта, че
си чел в учебници или пък си чел българска информация от някъде. И не само, виж го, че супер много се интересува за тия неща, исторически ги знае и така нататък. Исторически, точно. Цялата тая история, която я каза, е супер яка, да. Ме кефи това, да знам, че българите измисляме, нали, упражнения и аз съм горд българин. Нали, мен това ме кефи. Но все пак, в крайна сметка, моята цел е да съобща нещо и хората отсреща да ме разберат. Харесвам общата картинка и тя е важна, обаче не е писана от хора, които само не я гледат. Mm-hmm. И за това се опитвам така малко много по-различно да погледна нещата. Защото, виж са, Планк, идеята дъска, нали, натоварването да е в средата, само че това е за хората, които са с по-слабо ядро. Да. Добре, а за тези, които са с по-слаби рамене, аз го усещам това упражнение в раменете. Защо го наричам планк тогава, ако е използвана същата логика? Имаш хубава идея, ето, можеш да я реализираш, като даваш съдържание на хората. Примерно да ги образоваш история на упражнения, как се казва на български. Това никой друг не го прави. Ти можеш да си първият човек, който да дава тази информация. И вече, примерно, нали... предложил на тебе в твоя YouTube канал, ти се съгласи с нея. При мен част не е толкова гледаема, Денка. Смисъл такъв. Няма смисъл да правя видео, което ще го гледат 5 човека. Искам да стигна до 8. Разбираш ли? Примерно. Но понеже, знаеш ли, хората, и не казвам ние българите, казвам хората, защото това е глобален проблем. Имат една такава черта, която не е чертата между бузите на задника, на друга черта, е, че имат някаква идея, обаче искат някой друг да я направи. Ама реално според мен няма по-добър човек от тебе, който да реализира тази идея, защото ти в главата си имаш представа как точно искаш да се случат нещата. Нали, хората, които следят подкаста, виждат, че ти имаш знания, има какво да кажеш на хората. Не си някакъв там люлю, дето си ги смучи тия неща от пръстите. Интересуваш се. И ако кажеш, ето сега, примерно, аз смятам, че планка не е правилно да се казва планк, защото може да се използва за рехабилитация на раменете, за заздравяване на ротаторния маншон, може да се използва за заздравяване на газа, на коремната стена. Има много по-голямо приложение от просто ти да имитираш една елементарна и тъпа дъска. Измислили сме го през 19 век, нали, нашите гимнастически треньори. Мисля, че на хората ще има много по-интересно, че си кажат окей, нали, мен ми е по-удобно да кажа планк, ама ще взема да го пробвам това упражнение, защото този пичага каза тия неща, които звучат интересно и би могъл да ми помогне това движение много повече, отколкото само за развитие на коремната мускулатура. Добре, последни думи от госта. Искам хората наистина да започнат да разсъждават малко по-така задълбочено от нещата, да не се доверяват постоянно на нещо, което са чули или видяли на едно конкретно място и айде ще го направя, сега това ще ми свърши идеална работа. Нека да се задълбочават малко повече. Ще разберат, че това наистина е интересно. Не е просто досадно една суха теория. Малко така, зависи от ъгъла. Готино, не. Съгласен съм с теб, Денка. Знаеш, и аз това го казвам в много от моите видеа, в които давам съвети за тренировките. Бих казал, че е хубаво да вземеш информацията, да изпробваш и да разбереш дали е окей за теб или не. Също. Не е просто да си задаваш само въпроси, да си задаваш. Трябва да го опиташ, няма как само с въпроси, защото знаеш, и стигаме в момента, ако направя еди какво си, би станало еди какво си или еди какво си, става безкрайна блок схема, която само ще ти губи времето и ще загубиш много време, което можеш да използваш, за да постигнеш някакви добри резултати. Добре, господин Витасков, ти какво ще кажеш за финални думи? Какво ще кажа? Радвам се, Денка, че прия нашата покана. Радвам се, че очакванията ми бяха едни. Сега завършваме подкаст с съвсем различни очаквания. Пожелавам ти успехи. Пожелавам ти да послушаш Цецо и да се опиташ наистина да се развиваш тази насока и да даваш тази информация, защото наистина мисля, че ще бъде доста интересна. Например, това за планка на мен ми беше интересно. Да, също. Аз искам да кажа на зрителите и слушателите да се абонират за подкаста в YouTube, да се абонират в Spotify, да споделят с приятелчета си
ни струва пари, но на нас много ни помага. Благодарим на Денис и до скоро. Чао!